Господин Маринов, преговорите между фармацевтичния съюз и здравната каса стигнаха до задънена улица. Как се стигна изобщо до хипотеза, в която е изложен на риск достъпа до лекарствени средства, заплащани частично или напълно от касата и опасността той да бъде преустановен? Може би е хубаво първо да уточним какво означава преговаряне и как се преговаря с здравната каса. Всяка година Български фармацевтичен съюз договаря условия и ред, по който работят аптеките. При какви условия отпускат, при какви правила се отпускат лекарствени продукти на здравноосигурените лица и при какви условия и как касата заплаща тези лекарствени продукти. Миналата година удължихме стария договор с 3-месечен анекс, за да има възможност да се подобри контрола на здравната каса. Парадоксално е, но фармацевтичния съюз настоява за по-добър контрол. Нали, повтарям, тези преговори не са свързани с цени, пари, не става дума за пари. Става дума за подобряване на контрола. Контрола и в момента се извършва по абсолютно стария ред, какъвто беше при хартиените рецепти. Ние от миналата година започнаха да се залагат определени контроли в Националната здравна информационна система, които правят така, че лекарят да не може да генерира грешни предписания, съответно аптеката после да ги отпуска, да отпуска лекарствени продукти по тези грешни предписания. Съответно тези предписания няколко месеца след като пациентът вече е употребил лекарството, което е било предписано, да бъдат свалени от заплащане. Това е в полза и на фармацевти, и на лекари, и най-вече на пациента. Става дума дори за неговата безопасност. Ние настояваме контрола да бъде превантивен в реално време, да не може да се допускат грешки. И всичко това нещо ние дискутирахме тези 3 месеца. Като идеята беше тези контроли да тръгнат от 1 април. Сега на всички не е ясно, че тези контроли няма как да тръгнат от 1 април, затова в проекта на договор е заложено подобряването на този повсеместен контрол в реално време, превантивен, така че да не могат да се допускат грешки, нали, трябва да тръгне да е изготвен до 1 юли, след което да има 2-месечен период на тестване на системата и едва от 1 септември. Ние сме разумни хора, знаем, че трябва време за техническа реализация на тези неща и всичкото това нещо беше договорено с преговарящите. Всичко вървеше с известни емоции, доста добре бих казал, и много конструктивно. Имахме изключително конструктивен диалог с аргументи. До 16 март, когато доктор Пенкова лично влезе на срещата на преговорите и поиска определени неща. Лично тя настоя за тях, които са, как да кажа, най-малкото, което е в разрез с нормативната уредба. Това са неща, които няма как да влязат в сила. Дори ние да ги разпишеме в договора, те ще бъдат отменени на по-късен етап от съда. И могат да бъдат атакувани от всяко заинтересовано лице, всеки пациент, всяка аптека, който поиска. Бихте ли конкретизирали? Двата спорни текста са всъщност отпадането на член 17 от условия и ред, който дава възможност, в момента е действащ такъв текст, когато отидете в аптека и са ви предписани 1, 2 или 3 лекарствени продукта, ако някой от продуктите не е наличен или вие го имате като пациент вкъщи, по една или друга причина имате запас от преди това или ви е бил изписан и сте го взели на така наречената бяла рецепта и не желаете да го взимате, да може да се откажете от него и да получите останалите продукти по рецептата. Ако отпадне член 17, вие аптеката ще може или да изпълни изцяло предписанието в пълния обем, или въобще нищо да не ви даде, което като пациент би ви лишило достъп до терапия. Освен това, много важно е, че се вменява задължение на пациента. Нали, и лекарите, и фармацевтите работиме за това пациента да се придържа към терапията. Но това не може да стане с нормативен акт и с задължение. Вчера касата в коментар на вашите първи изявления по темата обясни, че ако в една аптека липсва медикамент от електронната рецепта, магистър-фармацевта ще бъде задължен до 24 часа да осигури липсващия медикамент. По принцип, това е разписано и в Закона за лекарствените продукти в хуманната медицина и в Наредба 4. Факт така е, но и двата нормативни документа дават възможност на аптеката, т.е. вменяват задължение на аптеката да достави лекарствения продукт, ако пациента го желае. Никой не вменява задължение, и двата нормативни документа не вменяват задължение на пациента да изпие тия лекарствени продукти, да ги употреби. Крайна сметка, нали, аз пак ще дам пример.
лекарят може да пусне направление за хоспитализация, но пациента има право да отиде в болница, няма задължение да отиде. Никой не може да ви накара на сила да се лекувате, ако вие не желаете. Освен това, като говорим за тези 24 часа, при които нали, аптеката е длъжна да осигури лекарствения продукт, кой вменява задължение на търговеца на дребно да го достави за 24 часа? Там няма такова задължение. Магистър-фармацевта не може да произведе лекарство. Той може да го отпусне, той може да го поръча. Повечето търговци на едро, особено в провинцията, имат курсове 2-3 пъти в седмицата, нали, до съответните места. Така че този текст така или иначе отдавна не работи. Как смятате да отиграете тази ситуация? Какви са следващите стъпки, които ще предприемете? Вижте, ние не си играем. Ние преговаряме. Аз разбирам какво искате да кажете, но по принцип това не е игра. Нещата са много сериозни. Няма как готов договор, разписан, договорен, изведнъж накрая да се вкарат безумни искания и да се притиска едната страна да казва: ми хайде сега проявете разум, отменете или се съгласете, или дайте да направим някакъв компромис. Нали, това са безумни неща, с които няма как да се направи компромис. Ние всичко, с което сме договаряли във времето тези 3 месеца, ние сме се разбрали с касата. В смисъл с преговарящите. Направихме ние компромис и те направиха компромис. Имахме аргументи в една посока, аргументи в друга посока. Преговорният процес си вървеше, докато изведнъж някой не дойде и не реши да бламира или да обезсмисли договарянето по принцип. Според нас тук се атакува по принцип правото на договаряне между съсловната организация и касата. Как си обяснявате факта, че касата пожела аптеките да подават към нея верификационните данни успоредно с подаването към Българската организация за верификация на лекарствата? Верификацията е вменена по регламент. Тя е задължение и дори да я няма в закон или в наредба, тя е по регламент. Тоест това е над национално законодателство. Има орган национален, който е Българска организация по верификация на лекарствата, към която всички аптеки са длъжни при отпускане на лекарствен продукт да отписват от системата този верификационен код, който е на лекарствения продукт и да го подават там. Регламентът изрично забранява подаването на тези кодове към други външни органи. Достъп до системата на верификация, до справките в Българска организация по верификация на лекарствата имат Изпълнителна агенция по лекарствата, Национален съвет по цени и реимбурсация на лекарствените продукти и Националната здравноосигурителна каса. Никой не е оспорил правото на касата да проверява в БОВАЛ дали ние сме верифицирали даден лекарствени продукт. И дори е предвиден текст, нали, в договора, който е, който това да бъде основание за незаплащане на лекарствените продукти, ако няма съответните верификационни кодове. Но това не може да става, като аптеките подават тези кодове нито към касата, нито към Националната здравна информационна система, защото регламента ни го забранява. Ние може да ги подаваме само към БОВАЛ. Поради същата причина, нито Изпълнителна агенция по лекарствата иска да им подаваме такива кодове, нито Националния съвет по цени и реимбурсация на лекарствените продукти. Ако влезе текста, който касата предлага, това означава, че той ще бъде атакуван най-малкото, което е от всички хора, които не верифицират, т.е. не спазват регламента. И като цяло ще падне по принцип контрола по верификацията, защото съда няма да го редактира текста, той просто ще го отмени. Така че пак това е още едно безумно нещо. Никой не е против контрола върху верификацията. Но начинът, по който ще се осъществява, трябва да е работещ и да е съобразно регламента. Очевидно е, че касата с тези ограничения демонстрира едно недоверие към начина, по който се разходват обществени средства. Дали това е истинската причина или това е всъщност някакъв начин, някаква форма да се маскират други процеси и ако е второто, кои са те? Според нас има възможност в момента контрола на касата да бъде силно субективен. Едни хора да бъдат много строго проверявани, други хора да не бъдат толкова строго проверявани. Това, което предвиждат тези контроли, които заложихме в Националната здравна информационна система, означава, че правилата ще бъдат еднакви за всички. И първо, те ще бъдат консенсусно договорени. И това ще обезсмисли, няма да даде възможност за субективен контрол, какъвто според нас в момента има. Как ще продължите преговорите от тук нататък? Ще се обърнете ли към пациентски организации, тъй като това очевидно рефлектира главно върху пациентите? В чие лице ще потърсите партньорство, за да може да се излезе от тази ситуация и на 1 април да не се
окажат пациентите да се изправят пред перспективата да останат без лекарства. Ние все още се надяваме на здрав разум. Нали, пак ви повтарям, има хора в касата, с които те са професионалисти и с които може да се разговаря. Въпросът е, че явно в касата нещата са строго иерархични и, как да кажа, еднолични решения се взимат. Поне това показва това, което сме видяли ние. Подкрепа бихме приели от всеки и смятаме, че ще получим от всеки. Това, което правим в момента, искаме да изсветлим процеса, да покажем какво се случва. Имайте предвид, че в касата се управляват над 6 милиарда наши пари, събрани от осигуровки на всички. И за лекарство става дума, бюджет е над 1 милиард. Нали, аз в началото казах, не става дума за пари, ние не искаме повече пари. Но контролирането на това как се разходват средства за близо 1 милиард за здравеопазване е много важен процес. Какви сценарии са възможни, как вие си обяснявате това поведение на Здравната каса в този момент, след като казвате, че няколко месеца преговорите са вървели идеално, разумно? Ние недоумяваме. Аз лично не мога да си обясня някои неща и това, което може да направим е да кажем, че царят е гол, по който иска да си го признава, ако иска някой да стои и да обяснява, че има хубави дрехи. Истината, истината и само истината. Надяваме се на здрав разум, надяваме се, че нали, ще има договор и той ще бъде нормален. И такъв договор, който няма да бъде атакуван след това в съда. Имало е практика назад във времето, когато сме подписвали договор, който е противоречал на нормативната уредба. Резултатът е бил, че точно тия текстове са били отменени по-късно и са били наложени, налагало се фармацевтичния съюз и касата да си разделят разходите по делото. Нали? Тогава не се е стигало до санкции, нали, или до обезщетения, каквито вече тук в момента смятаме, че има сериозна възможност да се получат. Ако някой пациент, аптеката му откаже отпускане на лекарствен продукт, който е животоспасяващ при него, защото няма някакъв друг продукт изписан на същата рецепта, не дай си Боже да се случи нещо с този човек, нали се сещате за какви дела ще става дума след това. И когато съдът ги отмени, ще каже кой го е подписал този договор. Няма как да подпишеме нонсенс. Просто нещата вече не са сиви. Тук са черно или бяло. Чисто административно, ако вие не подпишете споразумението, какви са стъпките? Вие като отговорна съсловна организация си вземате вашето решение. Какво следва за пациента при неподписване на договора с КАС? Ако няма договор, няма правно основание аптеките да отпускат лекарства и няма правно основание те да бъдат заплатени от Здравната каса при липса на договор. Тоест пак се блокира и в единия случай, и в другия случай пациента е потърпеш. Ами не, ако касата подпишат нормален договор и както бяхме се договорили преди това, мисля, че няма да има проблем, всичко ще заработи от 1 април. Макар и късно, макар и на ръба, малко извън сроковете, но подписан договор си е подписан договор. Имаме основание да работим и ще почне да работят аптеките. Но без договор аз не виждам коя аптека ще отпусне лекарства, те просто няма да и бъдат платени. По какви правила? Как така касата евентуално ще ги плаща след това? Абсурд, това няма как да стане. Смятате ли, че този конфликт има някаква връзка с голямата тема за недостига на лекарства през последните месеци? И как това нещо реферира Всичко към този проблем? Всичко в нашата сфера реферира към тази тема, така или иначе това е голям проблем. Нали, ние в момента говорим за правила, по които аптеките ще отпускат лекарства, ще им бъдат доставени, но тук като няма лекарства, какви правила да пишем? За какво? За нещо имагинерно, което ние евентуално, ако го намерим, ще го отпуснем. Така че всичко има отношение към тая тема, но не са пряко свързани нещата. Какви са причините? Всъщност как се достигна до това? И как вие се борите? Вие предложихте редица мерки. Какъв резултат дадоха усилията ви да се справите с този проблем? Защото в крайна сметка това е сериозно. Ние направихме едни предложения към този във формата експертен съвет по контрол на лекарствоснабдяването, който беше консултативен орган към министъра на здравеопазването. Нищо от това, което предложихме, на практика не влезе в проекта на закон за промяна в закона за лекарствените продукти в хуманната медицина. Така че, честно казвам, ние не виждаме някакво решение на проблема, нали, при условие, че никой не е чул нашата дума.
Направиха се палиативни мерки, имитация на, на дейност. Сезона на грипа така поотмина, нуждата от антибиотици така поразмина. Хронично болните продължават да трудно да си намерят лекарства, но те май си и свикнаха и така. Храста казал на дървото, тук до мене застани и се наведи. Добре, как това нещо се отразява и на фармацевтите, тъй като вие сега току-що бяхте избран за председател на фармацевтичния съюз? Знаем, че това освен на пациентите засяга и фармацевтите. Каква е мотивацията на тези хора да стоят в аптеката? Вижте, аз мисля, че аз не съм просто аз избран, има ново ръководство, нов управителен съвет. Да. В който има и приемственост, има и хора от предишните ръководства, останали, има и нови хора така, с нова енергия, която вливат в нашите действия. Ние сме показали назад във времето, че всичко, което сме казвали, обикновено сме прави. Не обикновено, винаги сме прави. И за недостига първи алармирахме. И всички трудности, пред които се изправят колегите, някакси като че ли ни сплотяват. Нали, аз лично усещам в момента съюза по-единен от всякога. Благодаря на всички, които ни причиняват това нещо, правят ни по-силни и по-единни. Добре, аз пак искам да попитам. Вие казахте, че в законовата рамка не са намерили отражение вашите искания. Все пак, какви са следващите предложения, които ще направите и по какъв начин ще се опитате да се справите с това? Опита, който имаме, показва следното нещо. Това, което сме предложили, ние не можем да произведем повече лекарства в България. Нали, това е абсурд, ако някой го смята. Значи, всичко, което касае подобряване и облегчаване на вноса, нали, залегнаха като мерки. Ограничаването на експорта, дигнаха процентите от 65 на 100, да видим дали ще проработи. Но предложенията, които ние направихме, свързани с генеричната замяна, свързани с генеричното предписване, те не намериха никъде отражение. Така че, нали, да видим сега. В крайна сметка министерството си носи отговорност, дали е решило проблема. Ще живеем в все по-голям недостиг на определени лекарствени продукти. Каква е причината генеричната замяна толкова години да не се реализира? Финансови интереси. Какви? На определени хора. Всички, които са против генеричната замяна, в момента печелят от това нещо. Пациента губи. Даже бих казал, че и аптеките не губят особено много. Каква е оценката ви за електронната рецепта и хода на цялата нова система към днешна дата? Доколко сработи, доколко хората свикнаха, доколко лекарите система, я използват? Като всяка нова система, тя тръгна трудно, бавно, но положително. В смисъл, разбира се, на всеки няма участник в веригата на лекарствоснабдяването и въобще в здравния сектор, който да е против дигитализацията и електронната рецепта. Има много какво да се работи по нея. Никой не е казал, че процесът е завършен. Напротив, това е само началото. Кои са основните предизвикателства пред фармацевтите в тази тема? Дигитализацията изсветлява много процеси. Дигитализацията може само да помогне на фармацевтите. Освобождаваме се страшно много време от чисто бумащината и писането по хартиите. Могат да се използват изключително много системи, за които даже още не сме говорили, свързани с съвет, които да подпомагат лекарствената безопасност, консултацията на магистър фармацевти. Разбира се, компютъра и машината никога няма да измести фармацевта, както и лекаря. Така че емпатията, която има човека, когато работи с човек, доверието, което има между магистър фармацевт и пациент и между магистър фармацевт и лекар, тези здравни специалисти, никога няма да бъде заменено от компютър, код или нещо друго. Така че това си остава. Това е един нов инструмент, който всъщност възможностите му са на практика неограничени и зависят от това какво искаме ние от тази система. Идеята е тя да подпомага лекарите и фармацевтите, съответно и пациентите, а не ние да робуваме на нея. Но това зависи от нас. Както си го направим, така ще бъде. Пак в контекста на това, че оглавявате новото ръководство, все пак, кои ще бъдат вашите приоритети в мандата ви?
подобряване на диалога с институциите и отстояване на определени права. И създаването на правила, които да бъдат изготвени в консенсус, припознати от всички, и работата по тези правила да бъде, как да кажа, неизбежна. Да не може някой да ги заобикаля, да има предимство в тях. Т.е. те трябва да бъдат достатъчно справедливи, за да могат всички да ги припознаят и да ги спазват, и да искат да ги спазват. И когато виждат, че има някакви нарушения, нали, съответно да направят стъпки това да бъде ликвидирано. Ние се бориме за ясни правила и всеки да работи по тях. Редовия магистър фармацевт в аптеката какво може да очаква от вас? Знаем, че имат трудовоправни проблеми, част от тях отлив имаше на фармацевтите от аптеките. Как ще мотивирате съсловието да работи определено, по същество? Определено трябва да работим в насока за подобряване заплащането на магистър фармацевтите. Не е тайна за никой, че в някои търговски вериги заплатите на касиерите са вече гонят заплатите на магистър-фармацевтите в аптеките. Нали, това е недопустимо. Медицински специалист, висше образование, най-достъпния, който може да дава съвети, нали, на пациентите, намалява разходите в здравеопазването и така нататък, да бъде принизен до, как да кажа, без да искам да обиждам никой, до просто продавач. Всеки магистър-фармацевт, който спазват правилата за добра фармацевтична практика, етичния кодекс на магистър-фармацевтите, продължава да се обучава в платформите за продължаващо обучение, може да очаква всичко от нас. Всичко добро и да отстояваме неговите права. Всички, които не отговарят на тия критерии, ще трябва да почнат да отговарят.